Айде, Никоса. Качвай се, качвай се. Айде. Because I asked him before when I go with him, he doesn't. He said no. I asked him for high five, and he told me no. So again, Айде. His skinny is gonna fly over the roof. Олеле. Ника, Ника. Как няма му харесва, бе? Колко е страх ли? А вече не го е страх. Айде, Нико, че беше капотира това с колица. Не се грези, не се грези. Оле. Айде, да. Значи, знаеш какъв е номера? Той му казал на човека, че не иска. То заради това не го е качил. Разбра ли? Тя пъти явно направи. Нищо да е още един полет, голяма работа. Да, няма. Явно е казал, че не иска. Оле.